И този път една супер яка успешна операция. Здравейте, приятели! Този път отново можем да се похвалим с една успешна операция. Този път много специална. При нас дойде един развален хард диск, една Баракуда 7200, 250 гигабайтов, от една известна българска фирма, която избра да се довери на нас, Data Doctor България. Благодарим ви, че се доверихте на нас. Проблема и повредата също се настъпила вследствие от токов удар и системата им се е сринала, като вътре в него са всички архиви и документи и важни файлове, които са от единия най-важния компютър от фирмата. Така че ще трябва да се справим. Поредният хард диск, който дойде при нас, повреден. Клиента иска да извлечем информацията от него, обаче хард диска е повреден. И ето, вижте какво прави. Ето. То е звук от него. Той изобщо не може да тръгне. Да. И тази платка ще трябва да сменим. От този токов удар, най-вероятно и тя се е прецакала. Имаме донори, ще я сменим. Да. Вижте какво става под платката. Ей тук. Вижте каква нагърква чудо. Ето. Така се вижда. Така се вижда. Виждате ли? Ага. Да. Освен, че се наложи да разменим печатната платка, като прехвърлихме информацията за фърмуера от старата към новата, имаше проблеми в мотора на диска. Беше частично блокирал и дисковете се въртяха трудно. И както видяхте, главата беше влязъл в контакт с повърхността на плочата. И всъщност този звук, който чувахме, се дължи точно на тия вътрешни проблеми. Диска иска да завърти, но не може. Възпрепятстване от нещо. Така че отстранили сме всички тези проблеми. Естествено, няма да покажем целият процес, а ще покажем резултатът, който е на лице. В момента копираме абсолютно всичко. Извличаме и копираме на сигурно място, за да може клиента вече да си ги има и да бъде сигурен, че всичко е възстановено на 100%. В момента възстановяваме
42 515 елемента. Фирмата ще бъде доволна. Наистина абсолютно много ценни данни. Това е целият архив на фирмата през изминалите тези години, хората каквото са си работили и всичко това беше в единия от компютрите. Целият този архив, всъщност, който успяхме да извлечем, е много ценен за тях. И крайният резултат. Всички папки и документи са извлечени успешно. Целият архив, който е възможен да е тук, е възстановен. Това е поредната успешна операция и спокойно можем да кажем, че сме свършили на 100% работа. Yes!